дефлегматор. Здравейте! Днес ще представим на вашето внимание нашата нова ректификационна колона, изработена изцяло от неръждаема стомана IZ304. Полирана е до огледален блясък, за да може лесно да се почисти и да се работи с нея. Ако ето тук надникнете внимателно, ще видите 5 работещи медни тарелки, през които става барботацията. И накратко да ви обясна частите. Отдолу имаме 100 литров съд, дебелостенен, също от неръждаема стомана. Той може да бъде 50, 100, 150 или 200 литра, според зависимост от желанието на клиента. От едната му страна имаме отвор, през който се излива казанния остатък. Наливането на виноматериала става отгоре. Тук е термометъра за следене на температурата. А от тази страна имаме електрически нагревател, който е 5000 вата. Направен е с 3 последователни ключа, за да може да избираме подходящата ни температура за нагряване. Колонката е стъклена, за да може да се види лесно процеса на барботация. Над нея е така наречения дефлегматор, който е междинен охладител и където всъщност става процеса на втечняването на част от парите, които слизат надолу, взаимодействат си с изкачващия се поток на пари и всъщност се обогатяват чрез масло и топлообмен. Тук има още един термометър отгоре, където следиме всъщност вече изходящия поток от пари и който е много важно да ги задържаме между 78 и 82 градуса по Целзий, където знаем всички, че излиза хубав дестилат, да го кажем. След това идва и крайният охладител, където вече се втечнява и останалата пара, преминала след ватацията. Имаме барабанче, тук баретка, където седи спиртомера, но за съжаление ни свършиха всички спиртомери до 100 градуса и в момента мога да покажа само 70-те как потъват. Всъщност не може да изплава, защото изходящият дестилат е над 80 градуса. Ето, виждате и дебита как е. Около 30 минути вече работиме с тази температура и сме изкарали трябва да го сметна около 3 литра хубав дестилат. Но мога да кажа на здраве на нашите всички клиенти, колеги, партньори и приятели. На здраве! На здраве!